тавана, а на мен оттам ми почва старта. Това е другото. Разбираш ли за къде става въпрос? Да. Тоест той се мисли за Той се мисли за много висока оборотна личност, но всъщност не е това, което той си мисли, че прави. Когато той се направи много оборотен, с тапизми и изказвания, които ги е чел в TikTok, защото той не е скролвал, а пича не е взял да изкара 2 лева на улицата и чака да звъни: мамо, дай 50 лева, че трябва да ходя на дискотека. Супол, стигне се в кръста. На 18 години си станал. Отиди и изкарай. Един надник вече в България, след средна заплата, която ще стане от нова година, след нова година ще стане 1080 лева, и ти ми кажеш, че не може да изкараш 50 лева, отиш на дискотека. Пикло. Цял живот ли сте гледа мама и тати от други ден, не дай се боя, че ще ударя топа. Ко ще правим тебе? Ще търсим по улиците. Ще митеш улиците всяка сутрин и всяка вечер да изкараш 50 лева, брат. По принцип съм съгласен с тебе. Ама те всички са такива. А между другото, ръкава откъде го взе? Ръкава ми е взето тему, скоро време ще направя ръкави, къде ще пише Луцифер на тях, ще бъдат с много готин бранд, ще бъде черно с червени. Аз искам един, защото съм рокер. Добре, ти си рокер, ама аз ще пусна ръкави специално и такива с моя бранд. Само трябва да се направя бранда, да ми готвим на мене, ще пусна специално. Да направиш най-интересното е, че ще пусна чифт ръкави, т.е. 2 ръкава за около или 5 или 7 лева. Зависи как ми дойде самата щампа на мене. Как се води ръкав? Да, ръкав се води едно, но аз ще ги направя комплект, т.е. да бъдат 2. Мен ми трябва само едно. Хубаво е, ще имаш 2. Кота бърка. Той ще върват комплект. Утре, между другото, ще седна и ще измисля някакъв дизайн за това, което... Да. Защото трябва да седна с програмата, да цъкна някой друг копче, клавиш, магия да стане и да се кай. Мисля, че това за ръка черно с черпи ще звучи много яко. Или нещо с огньове. Ние се ворим в името Луцифер, т.е. търсим да има нещо злобно, агресивно, защото сме дяволи. Може да сложиш пентаграма. Пентаграма не може също, що? Пентаграма ще го наложим някъде да има и така пентаграми. Със сигурно ще има червено, оранжево. И може, примерно, да напишеш ми сатана. Аз съм сатана. Ще има нещо, ще го измислим някак, обаче трябва да седем на програмата, да изкарам ръкава на 3D проекта, да мога да го направя. От тия неща мога да вземам нещо от тебе. Утре ще направя ръкава, да мога да се го видя като дизайн как ще ми изглежда. Ако ми изглежда добре, ако на мен ми хареса, ще го пусна в обращение в малки количества, т.е. около 15-20. Ако хората ги харесат, ще го купа в количества. Да, благодарим на всички, които са там.